Най-до-майстора, най-добрия майстор във виетнамските Онай-Баро. Бато Найдо, ти не си просто човек, ти си легенда. Където се чуе твоето име, всички знаят кой е майсторът. С най-златните ръце и най-голямото сърце. Няма работа, дето да те уплаши, няма човек, дето да не те уважава. Пожелавам ти здраве като камък, късмет без край и пара да валят като дъжд. Дома ти винаги да е пълен с любов, смях, музика и верни хора около масата. Каквото хванеш, берекет да става.